Днес ще ви представим един изключително впечатляващ автомобил BMW X3 M40i. Автомобилът е регистриран януари 2025 година и забележете на реални 27 000 км. Под капакът се крие 3-литровият бензинов двигател с мощност 360 конски сили. Задвижването е X-Drive в комбинация с M-спортно окачване, M-спортни спирачки и M-спортен диференциал. Автомобилът разполага с електрически багажник и панорамен стъклен покрив. BMW X3 ви посреща с изцяло кожен салон, който изглежда спортно и стилно. M-спортните седалки предлагат отлична странична опора, електрическо регулиране и памет за седалката на водача, както и отопление за водача и пътника. Автомобилът е оборудван с 360 градусова камера, Parking Assistant Plus, Apple CarPlay и Android Auto, Driving Assistant Professional. Аудиосистемата Harman Kardon осигурява много качествен звук. Свържете се с нас още днес и ни кажете какво търсите, а ние ще намерим колата, която пасва перфектно на вас.